Какво правя ти? Какво правя ти? Рисува. Какво рисува? Там рисува. А? Ето тати. Мисли тати. А какво рисува ти? Какво рисува? А? Давете, аз ви да не рисува. Давете. Какво да не рисува? А какво рисува ти? Цветенце за мама. Така ли? Какво цветенце рисува ти? Жълто. Така ли? А ще го даде ли на мама? Аз ви има едно цветенце. Дай мама да види цветенцето. Дай мама да види. Ау, че папа на цветенце. Ти не надраскаш, мамо, само? Само диванчето, да не го надраскаш, мами. Аз ви дам. А ти? А ти? А... Кажи какво цветенце нарисува, а ти? Какво прави, а ти сега? Танцува ли? А? Срамува ли се? Да. От тати. От кой? От тати. И защо се срамува от тати? Да. А? Долу, бати. Бърски. Там ли кой там? Ще ходим ли до бар за ляпо? Да, исках само да го запиша. Покажи как можеш кашу да се нададе. Айде, двамата спечатам. А, да, тук. Айде, мен. Без шурапки. Да, хванам съм ги двамата. Без шурапки не можеш да дадеш, шурапки. Аз имам. Айде, като ти Браво! Скачи. Айде, скачи. Баби, да. Айде, дам да скачи. Баби, аз си капак. Айде, пак. Но... И баби. Две, три. Внимавай. Браво. Не дей, Браво. Айде, скачи сега. Скачи. Скачи. На чистачките. Айде, направи танца на чистачките. Как се прави? Аз е бесени. Там. Айде, танца на чистачките да направи. Аз е мака. Не, ще паднеш. Паднеш от стола. И мама ще бъде мама! Какво? Дай сега.